Здравейте хора, ако искате някакси да си направите слайм или нещо подобно, значи слагате брашно, осветител или нещо за осветите, пясък и сапун и се получава ето това. Сега тук пак ще разбъркам за всеки случай. И затова, ако искате още подобни видеа, последвайте ми и се абонирайте за канала. Следващия път ще игра на Fortnite. И да, довиждане. И първо му последвайте в канала и ми дайте лайк.